Здравейте, печени пуйки! Днес ще ви покажа как да се направите резиденция. Нека покупаем ето това купчето. Ето това купче. И сега ще ползваме. И готово. Покупахме го, виждате го бедово и сега взимате дървена мотика. Натискате върху бедово с какъв бутон, чакате, десен бутон. После някой ми пише, но тук. Сега печени пуйки, идваме тук и натискаме само бутон. После пишете. После пишете това. Така. Да. Готово. И сега пишете това. И да, пишете това. Примерно това е за името. Да. Пишете го и не стане. И чакайте малко. Да, и отново съм тук. Мисля, че го правих. Добре, и готово. Резиденцията е готова. Ако ви излезе това, значи вече резиденцията ви е готова. Да, и после докато я запомните, да, аз съм я запомнил. Аз ще сложа. Така, и това беше всичко от мен. Печени пуйки и бай.